Здравейте, аз съм Таня. Участвам в този проект с удоволствие, въпреки че не съм учител. По професия съм интериорен дизайнер и ще ви разкажа за българските традиции, обичаи, нрави, които са основата на нашия живот и които с удоволствие използвам в работата си. И така, преди повече от 1300 години, прабългарите, идвайки от Волошка България, пресичат Дунава и заедно с племената, които са живели по тези места, траки и славяни, създават българската държава. Езическите им обичаи, преплетени заедно с християнската религия, достигат до наши дни във вид на традициите и обичаите, които имаме сега. Погледнете бяло-червената гривничка, която лечителят връзва на ръката на детето. Това е мартеничка. По-късно ще ви покажа как се правят и ще ви разкажа нещо за тях. Мартеницата е най-старият български обичай, свързан с легенда за хан Аспарух, когато той преминава Дунава в търсене на земя, където да създаде държава за своя народ преди близо 1300 години. В началото на март ние българите запитваме себе си, близките си, домашните любимци и дома си с мартенички. Това е езически обичай от стари времена. Обикновено мартеничката представлява пресукан памучен или вълнен конец в бял и червен цвят. Цветовете на мартеничката имат своята символика. Бялата нишка символизира дълъг живот, а червената здраве и сила. Така че мартеничката е един вид амулет за здраве и против лоши сили. Мартеничката се носи, докато се види лястовичка, щъркил или цъфнало плътно дръвче, които са символи на пролетта. Водата, това уникално природно творение, без което ние не бихме могли да съществуваме, е свързана с някои от нашите български обичаи. Рано на пролет, преди цветница, съществува един стар езически обичай, наречен Лазаров ден, на който младите девойки правят венци от цветя, които пускат в буйните пролетни води на реките и по тях гадаят своето бъдеще. Oj Łazare, Łazare, koko zdravec u gora,
Здравейте, деца! Аз съм Велина и съм директор на Исторически музей град Ихтиман. Браво! колко са? Много хубаво си ги нашарила ти. Тази традиция за Великден и за писането на яйца е възникнала още през 15 век. Сега какво ще правиш, Мире? Да ги оцветим. А с какво ще ги оцениш? С вълнена боя ли? Да. Ама какво слагаш това жълтото? Жълто тъквото яйце. Тя е съществувала в Русия, в Германия и в много други държави. Едва през 19 век се появява в България. Ама гледам с нашите характерни цветове. Зелено, червено. Жълто ще има, охра. С тази техника ме запозна бабата на моята приятелка Мариела, която е срещу мен. Първо взимаме пчелен восък, който разтопяваме на 200 градуса. Слагаме и катран, за да се опуши. След това го прецеждаме. Аз изписвам яйцата с восъка, а го давам на Мира, за да го отцвети. Това е вълнена боя, която е премесена с жълтък. А знаете ли, че яйцата, които работят тези жени, са кухи и се изисква невероятно майсторство, за да направиш такова нещо? Ето, вижте ги. Багрите трябва да са ярки – жълто, зелено, червено, защото ние ги свързваме с природата. По този начин ние показваме възраждането на всичко и всяко ново начало. В Ихтиман първото яйчице е с кръст. След това изписваме и други мотиви, а последното ни пак завършваме с кръст, който е измислен от нас. Канили са ме в Лондон, в Москва, в Берлин, в Прага, в Виена и в Швейцария. Там съм обучавала децата, също така и моите приятелки са били с мен, които са представили шивиците. Това, което правим за Великден, е преплетено и в нашата носия. Този елемент, който се повтаря в яйцето, се представя и в нашата шивица. Представен е гребена, който го има и в яйцето, жълтият цвят за слънцето, също така зеления за природата, възраждането на природата, на всяко ново начало. Представени са и растителните мотиви, защото нашите баби, когато са изработвали тази шивица, те са изработвали през зимата. И тогава те са искали да възродат природата чрез носията. Първото ни яйчице в България е червено. Вадя червеното. И с него се прави кръст на челото на детенцето, за да е здраво детенцето. Сега трябва да направим една важна традиция с първото червено яйце. Да бъдеш благословена. Червена бяла, червена бяла, червена бяла, румена засмена. Трябва да бъде. И тук идва веселата част от празника, в която с боядисаните яйца се провежда надборване. Този, чието яйце остане здраво, е победител в състезанието. Ето! Бронзов медал. Отрепаме! И най-щастливи от тази игра са децата. Браво! На този празник ние се поздравяваме с Христос Воскресе. Христос Воскресе! Христос Воскресе! Нека пасхалната радост
влезе във всяко християнско семейство, във всяко християнско сърце, да имаме любов, мир, здраве и благоденствие за много и много години. На много